Бизнесменът Васил Божков за пореден път беше извикан тази сутрин за разпит в Главна дирекция Национална полиция. В 10 часа той пристигна заедно с адвоката си Георги Гатев и отказа коментар. Разпитът продължи 45 минути. На излизане Божков заяви, че няма какво да каже и дори не си спомня за какво е бил разпитван. По думите му, на пиара му, това е 15-я разпит на бизнесмена. Питаха ме по въпроси, които нямам никакво отношение. Например? Например, даже не си ги спомням вече. Защото аз съм бил като свидетел, какъв разпит. Мога да ви кажа. Всичко хубаво, бъдете здрави.